Здравей, сте ме гледате. Аз съм Асен и тук съм с един мой приятел. Представи се. Аз съм Дани и сега се подарва. Да, ние сме в сервера Battle България. Този клип е записан с Action. Невероятно програма. Невероятно снима клипчета. И така. Ето тук ни е холма. Аз в момента още не съм го довършил. Чакам Дани да нацепи дървата. Ми, аз годно правя, че ти искаш повече дърва. Добре, да, Дани, идвай. И тук мислим да се развиеме, мислим да направим поредица, която ще бъде, не знам, сигурно към 30 епизода. А сега няма ми стигна дървата. Докарай там някакво. И може да правим, после в следващия епизод може да играем PvP, да правим някои интересни неща. И тук имам една ферма за зайчета, може да видите. Аз създадох фермата за зайци. Да, пак ще кажа за хай на YouTube. Защото... Така, ще Дани. Така, и тук има едно зайче, което е черно... О, казаха. Ето, видя ли, че казват? Тук има едно зайче, което е черно-бяло. Едно зайче, което е сиво. И едно зайче, което е бебе. Да, Дани, виж колко хора само казаха в чата. Само виж, моля те. Какво така, че никой не казва? Добре, както да. Вярвам ти. Как бе, имаше две бели и едно черно. Как иде, Дани? Има две... Да, бежеви, казах. Бежеви, аз ще обеля. Дани, дай, върни се и, и дай дървото, че аз съм довършвам къщата. Няма да ни стигне. Ще ни стигне, Дани, спокойно. Така, сървъра въобще не е лагва. Постоянно, понякога само има бот атаки, но 2 до там 3 има някога бот атаки. Бот атаките обаче са такова, се консумират за 5 минути. Той за 5 минути се премахват. Да, и тук къщата горе-долу в момента не изглежда като нищо, защото още не съм е довършил. А сега между другото не показва и координат на къщата. Разбира се, няма пока координати. Всъщност, ако искате, пишете пишете, ако гледате клипа, пишете в коментарите, може да станете наши съседи. И да, може да станете наши съседи. Тук има много място около нас. Обаче, няма да се добавяме в ресовете. Ако искате да се направите рес, но ние няма да ви добавим в нашия, защото ние искаме да оцеляваме заедно двамата. Обаче, ако искате... Дани, дай малко. Чакай, аз ще го направя. Не, Дани, мен ми трябва за покрива. Дай ми един стак. А така. Ако искате да направите, да сте наши съседи, т.е. Асен бой да направи там някакъв гивой, не знам. Не, просто ще... Просто пишете в коментарите, аз ще напиша после след клип канала. И да, и после може да попитам, ако някой иска. Защото случайно тук няма абсолютно никой. Търсил съм на сигурно 500 блока, няма жив човек. На 500 блока има някаква разрушена къщичка. И на следващите 500 блока пак няма никой. Ние буквално сме на 10-та... Ние от спауна минахме около... за да стигнем в една друга къща. На един приятел минахме няколко там поени. И от оная къща тръгнахме да се заселваме и минахме 15 поени или... 12. Сега в момента сме до 12-та планина и те е там отпред. Я сега тук не мога да я верите. Бъба на Ютуб. Бъба. Между другото, бода няма да е само от смърчово дърво. Аз го направих без да искам и от нормално. Така ли да стои ли? Чакай малко, Дани, че имам малко фрейм дроп, защото тегля да игра от Steam. От Steam ли? Да, от Steam, да. Как теглиш игра от Steam? Ами просто има една безплатна, ама аз съм скрил Steam и там, за да не се показва. Обаче тя са тегли, не е много голяма, 3 гигабайта, обаче малко взима от така. Малко взима компютъра, yes. Става по-бавен. Аз съм на покрива, Дани, направих покрива. Къде ми отиде покчето? Сега казах ти, че имам да си имат. Ела да видиш как съм го направил, ако искаш да го махнем, ще го махнем. Не, просто довърши пода. Така. Ами аз го правя от обикновено дърво си пода. Защото аз нямам сморчово. Да. Ако искате да сте...
Наши съседи, първо... Знаете ли какво трябва за данните на съседи? Значи, вижте сега, в коментарите пишете от колко време играете, как ви никнейма и дали ще правите лоши неща, като сте не съседи. Само това. Моля ви се, ако станете наши съседи, не правете някакви глупости, резиденции около нас, ограждайте ни или какви идеи, или... Може просто да ни дадете някои подаръци или така нататък. Сега им давайте. Добре, Дани, може ли малко още? Колко имаш? Само това. Добре, аз имам още 55. Ей ти моята брада. Не, аз ще го ограда още малко. Имам брада иначе. Някаква камене. Добре. Между другото... И които ще ни са съседите, ще им давам подаръци. Да. Така, да стига да сме говорим тази тема. Около нас е едно хубаво място, защото има война, натам има Смърчова гора, натам има Бяла гора, натам има Бяла гора и такава черна. И в далечина има джунгла и пустиня и океан. Обаче, за да сме сигурни, че сте вие, че не са някакви други, с други име, не си, който е от, който не играе от толкова много време Майнкрафт е някакъв. Не казвам, че сте тапаци, но не е толкова сумен. Не си казвайте паролите на другите хора и напишете в коментарите. Та поредица ще ето 20 клипа. Да, около 20-30. Дани, как ще да е? Напишете в коментарите на 15 клипа. Така. За да сме сигурни. Кое да напишат в коментарите на 15 клипа? Значи, не да не го пишат на първи, защото ако някой гледа... Както да е, Дани, сега ще стигна с тази тема. Тук намерих зайчета. Фермата за зайчета ние ще я направим по-голяма, защото просто и на двамата любимите ни животни май са зайчета. Аз харесвам зайчета. Мене са ми любимите животни, за теб не знам. Не знам. Може да видите просто кога снимаме този клип, просто нямахме друго време. И затова снимаме в средата на нощта. Ми клипа е в 10 часа. Не е толкова късно, ама... Да, не е толкова късно. И аз ядам с дърва. Поне аз имам диамантена брадва, ако искаш ти си направи. Взема малко дървета. Той клип ще само развежда, няма да бъде толкова дълъг. Следващи клипове очаквайте по-забавни неща. Да, например в другите клипове ще си правим фонтани и такива. Правим фонтани, басейни, ферми, различни къщи, постройки, проекти и така нататък. А все не трябва да имаме стъкла на къща, нали? А, разбира се. Добре, аз нося. Колко стъкла сметнини? Около 2 стъкла ще стигнат? Да. Добре. Аз започвам изграждането на покрива. В този сервер имаме 2 изоставени бази, така да се каже. Само да ви кажа защо сме толкова предвидчиви към тези, които ще ни съседи. Защото имаше в първата база имаше един хакер, който влезе и ни сложи на бариери навсякъде. А в втората база ни оградиха средствове. Да, после ще ви кажа ето кои ни оградиха средствове. Не, после ще им кажа. Някой друг клип, ако пак имате. Първия е агент... Не, тихо. Затова не ставайте приятели с тях. Само внимавайте повече с хората, които имат... Само ще ви кажа, един от тях не са толкова лоши, просто не обичат там, не знам. Просто обичат да тролват хората или нещо такова. Да. Както теб едно време, както и да не говорим за теб. Така аз мисля, че ми трябва още един стак дърво и съм готов с покрива. Но аз имам около стака, ама имам 4 стака, ама. Ама Дани, дай ми един стак. Не, телепортни се на мен. Ева в къщата. И ако такова... И довърши подач, тука... И ако случайно се вие, съвсем случайно някой от нас може да ви помогне с къщата. Ако имате много проблеми. Така, Дани, дай дървото. Колко? Един стак. Ей ти два. Ей ти то сам. Менят си скина.
с него да се пече. Аз винаги съм се чудил защо е със женски скин. Айде, да имаме такъв скин. Лошо не ми стане. Е, не че е нещо важно, ама... Какъв то скин е? Не знам. Написах Хикс Мастер. Да, не пуснал си да се пече 50 голд, ама не си го пуснал с нищо да се пече. Да, знам скин. Еми, има кол в честа, ти не си го пуснал. Пусна кола. Виж, моя. Какъв е скина, бе? Оу. Не е лош. Дани, твой е ужасен. Честно ти казвам. Дани, не, бе. О, тук, не, не си ти, спорно. Те ли ми някакъв скирът? Тук до нас има някаква пещера, от която излизат чудовища. Грозна работа. Дай ти си, Алекс. Чакай да сетя. Не, че нещо, да няма са, не може да бъдеш Алекс. Ари, кажи някакъв скин. Не знам. Kind Master. Чакай. Я да видя програмата, с която заснем екшън. Има ли нещо? Чакай. Ау, аз съм някаква обладана мечка или нещо. Не знам. Както и да е, стига скиновете с мен. Ако ви харесват обладани мечки, използвате този скин. Това скин като моя ли? Ело тук да ме видиш. Чакай, Дани, после. Ти какво написа за скина? Kind Master с А. Не, аз написах Action. Пробвай с Vegas Pro. Тони Vegas, добре, после сега чакай. Той скин ми хареса на мен. Вижда ли е като мълчик? Къде си? Нагоре на покрива. Крипър. Той не може. Да, той не може да гръме в резин. Да, но. Чакай, тук обаче имаме таванно помещение, защото аз не съм закупал напълно тавана. Я виж за тебе, като мен ли си? Чакай. За тебе? Зад мен няма. Не, бе, не ме сваля от. Не. Чух скелет. Къде има скелет? Не знам. Чакай, че аз изхвърлям бокуците. И ние ще правим често и клипове, обаче следващите 3-4 дена няма да има клип, защото аз отивам на Балкан. Банско Балкан ли се върви? Пирин. Това Пирин ли? Да. Ето го, Дани. Умри, животните. Това си. Помислях за някакво брон. Още не скирах. Не бях аз. Той ще умре спокойно. Сони... Чакай, аз ще пробвам. Скинсет... Сони... Вегас... Про... Няма такова. Използвам само... Опа! Без исках си изключих Майнкрафт. И... Нека това да е от клипа. Скоро очаквайте още. Абонирайте се и харесайте, ако сте нови.